нашия опит най-добре се развиват нашите клиенти, които имат онлайн бизнес. В сферата на търговията това са най-успешните в модата, в козметиката, в авточастите, спестяват разходи за наеми, за обекти, за заплати, за осигуровки и ние им помагаме и тези ни клиенти са едни от най-добрите, защото просто икономиката позволява този бизнес да има по-широк кръг клиенти. Днес съм подготвила 10 основни стъпки за откриване на онлайн магазин. Така синтезирала съм откъде да започнете, за да ви улесня, да ви помогна. На първо място, ако изберете ниша и продукти, това са физически продукти, дигитални продукти, може и услуги. Разбира се, трябва да направите проучване на пазара и конкурентите, за да се уверите, че има това търсене. Следващия момент е заедно с нас правим бизнес план с целите, с целевата аудитория, включваме анализ на конкуренцията, логистиката, разходите и очакваните приходи. Разбира се, този бизнес план е в 3 варианта и в развитие. Това ще ти помогне да имаш ясен път напред. След като вече имаме яснота по отношение на развитието и на цифрите, трябва да регистрирате фирма. Официално бизнесът в България най-често се регистрира като юридическо лице, ЕОД или ООД. И тази регистрация е необходима за легална търговия и за издаване на фактури. После трябва да решиш дали ще използваш готова платформа, като Shopify, WooCommerce, Wix, CloudCard или ще наемеш програмист за твой персонализиран сайт. Тук играе роля бюджета и твоите нужди. И после идва ред. 5-та точка съм се записала. Избери запомнящо се име на домейн, като закупиш домен и хостинг и подходящ хостинг план. Ако използваш платформата Shopify или CloudCard, те обикновено включват хостинг. Така че има доста варианти и трябва да се поработи предварително добре за вашата бизнес цел. Имаме после изграждане на дизайн и структурата на сайта, един приятен и лесен за навигация уебсайт с добре структурирани категории, страници за продукти, кошница и начин на поръчка с мобилна оптимизация ще бъде много добро начало за вашата онлайн търговия. Добави продукти и описание. Тези продукти с качествени снимки, с лесни описания, цени, информация за наличности. Едни красиви снимки и убедителни описания много добре увеличават продажбите. Метода на плащане също се настройва. Разплащателните системи трябва да се интегрират, карти, наложен платеж, може да е PayPal, ePay и други, като трябва да се осигурят удобни опции за доставка чрез куриерските фирми Еконт, Speedy, което ви спестява допълнителни разходи, но това съм решила допълнително да ви го представя в друго видео. Правните документи са много важен елемент. Трябва да имате страници с общи условия, политика за поверителност, политика за връщане и безквитки. Това е задължително според закона и вдъхва доверие на клиентите. Последния момент – рекламирай онлайн магазина си чрез социалните мрежи, Google Ads, email маркетинг, SEO оптимизация. Трябва тук вече да бъдете активни, да поддържате добра комуникация с клиентите и тук влияе вече данъчния режим, който ще направим заедно. Заповядайте да обсъдим вашата идея. Нашата консултация може да бъде онлайн, работим с клиенти от цялата страна, включително и от чужбина. Ще бъдем доволни, ако се развивате добре благодарение на нашите услуги. Посетете нашия сайт.